awesome to the max. И здравейте, приятели, аз съм Deadwing BG и с мен е... Кой сме? Арца! От Blood Gaming TV. Да. И аз падам от майната си райна. С тия дупки тука. Мощно падане. Ти пак ли се пробва да справиш и с изстрелвачката? Ами аз се изстрелях. И с... ета. Да. Дай да цъкаме върху диспенсера двамата. Много ако пърна преди малко. На кой ти приличат? Давай. О! Чакай. Не мога, цъкни го А. Да тикай си го. Виж. Чакай да го натъпнем с още малко TNT. Значи. Много капризен диспенсър. Виж. Айде бягай от тука, бе! Добре. Давай, цъкай. Много яко. Айде цъкай. Бягай! Абе, мама ти, бе! Искам само да следеш как си пробвам изстрелвачката. Окей, Кой стана с изстрелвачката, бе? щупихме я. Защо щупи, бе? Защото на задник. Чай се. Да покаем на хората какво значи изстрелвачка с преса. И аз да скачам. Мой се получи този път, къде значи? Аз не скачам, аз само чакам. Чакаш само. Да. Изчакай само. Не, всъщност то като скачаш ще изстрелва по-нависоко. Чай само да зареди от едната страна. Я скачам. Не скачваш. Какво правиш, че? Мръдни си тъпя задник. Нищо не стана! Мен ме изстреля! Бах ти! Айде да правим Тя винаги не работи за тебе, за мен не работи Айде да правим къщи или нещо, да я знам. Падам от света. Буквално скочих от света, защото съм. Къде си е? Чай си. Написах... То спадна от света пак, бах ти! Не паднах от света, просто написах на коен черта кил. Така е. Ще щупя всяко купче бе друго в този свят. Господи. Абе, ти ли чупиш обсидиана, бе? Не. Не, бе. Не! Не, бе. Хилбан! Не Херобрайн, майка ти. Майка ти е Херобрайн. Абе... Трябваше да се почисти инвентара, сори. Трябваше да се почистиш. Коя? Не. Ще пръдна. Много е мизерен между другото. Тук между другото имаше село. Да, и имаш. ние имаше. Имаше село, но... И ние меко казано го потаковахме. Съвсем леко е така. Съвсем леко, само с 2000 TNT. Само решихме да взривим всяка къща. Добре, той... Не, бе. Бега, бе. Стига чупи. Много се зле. Знам. Айде, да този път се получи, майна. Ще направим малкото този път, ако се мръднеш гъз. Ами, той ако реша тръгне. Стана! Мале, къде ме сте, Ама той е малкото. Ай, по-изглямото е. Бой се получи пък този път, къде знаеш? Да, аз копат. Може да поемеш голямото. Това прозвуча отвратително. Наистина. Получавам много тръвстицко. Гейс. Нищо! Фак! Дай пак, не ме интересува. Много си дебел. Не става. Много си, да не казвам къв. Аз съм по-аеродинамичен. Той става, майна, глей!
гледай, Чакай, ти просто ще Чакай, имам идея, гледай се. Гледай. Не, махнята стените количка, гледай се. Чакай. Ей. Ай, лети. Ай, защо? Защо? Мамо! Си дебел. Нямаш аеродинамика. Ти става майна, гледай! Гледай! Чек, много си дебел, нямаш аеродинамика. Нямаш аеро. Как по дяволите? Малкото ти стрелва голямото. Гледай, пак стана. Знаеш какво ще го направя двойно, ще видиш. Те. Двойно малко обаче. Двойно малко. Ами ще видиш. И сега от всяка страна по две стакна. Какво са с количката, бе? Чупиш ги. Не ги чупи. Чай си. И виж, ще видиш как ще пръкнеш. Как ма гледа? Да не пъкна. Стаквам, Как ма гледа отдолу? От бедрока. стаквам колички, бе. Не, бе! О, мали, той стана, брат, гледай. Ма трябваше ме изчакаш да стакна още, бе. Ти що чупиш, бе? Опай го. Чакай. Опрей го. Аз Чакай, няма го сиям. Да правим тия дупки. Ай, дай, прави го. Аз скачам тук на... Чакай. Имам много Оставя, бе. тъпа идея имам. Гледай се. Естествено. Правиш, ако само стои ти, бе. Ще виж. Ти нормален ли си, бе? Виж, няма да получи, нали знаеш? Ще се получи. Не, бе, не го чупи, бе. А, Не, бе, не слагай, бе. Проваляш ми идеята. копай сега, не може да разберем. Аха, мисля, че ти фанах идеята. Това ще е една утре TNT сръбачка, майна, а? Утра мини TNT изстрелвачка. Копай сега. Тук слагаме колички, копане. Ами, се бегаш. Дига. Мърнем си задника. Вредни си дебеля задник. Нищо не стана. Добре, имам по-добра идея. Опа. Виж се. Не знаеш ли сега стане? Да, това няма стане. Да, това няма да стане, сега се сети нашия. Чакай, бе, чакай. Не го чупи. Гледай, Абе, чек, устай, бе! много съм зле. Ма, устай, бе! Правилно става, бе. Правилно. Не знам какво правих се. Мани колко е бавен. Правиш, бе. Мулти TNT изстрелвачка. Мулти. Бегай! Ти малката... О, майко! Това беше добро. Това беше добро. Това беше... В света паднах, брат. Под света, де. Лети, бе. Това ма стресна. Тия дупки тука. О, имам още по-лоша идея. Прави си, де. Това няма да се получи, не знаеш. Не, бе, във всеки кръг те не трябва да са свързани. Във всеки кръг ще има по TNT колички. Аха. И те ще стане много готово. Дано майна да нахвърли в някаква бездна. Добре, сега гледай. Ако имаш късмет да не те стреля. Леко! Леко с Внимателно. колички. Тук трябва да сме много деликатни. Леко! Не, бе! Колко е бавен. Добре, поне знаем, че трябва да сме деликатни. По-деликатно. Трябва да пипаш по-деликатно. Им носи... Аз станах по-перверзен от тебе. Майтап ли? Не. Окей. Сега по-леко слагай TNT, мо. Те през две слагай. Фак. Леко, бе! Купай же! О, фак. Леко, бе! Ти си луд! Не слага повече! Идиот! Добре, стига. Тук не слага повече. Не, бе, толкова. Добре, сега трябва да сложи... Не ги чупи, бе. Абе, те по-добре дерева, бе. Не, остай ги, бе. Не ги чупи. Ще експлодира, бе! Няма, бе.
Ако експлодира си, да не казвам къв. Не експлодират, не са Да, притесни. да. Чакай тук. Добре, сега. Майко! Ти беше добра. Дай пак да го направим да видим ако е блок ще на такова, брат. Това, Иначе ме изстрелва до 1000 и някой ниво. това ти го признавам, това го направихме супер. Да, ама тебе не може да те изстреля с голямата. Това е някаква ултимейт версия. Ти си свиня. Ти ултимейт версия на малката изстрелвачка. Абе, не идиот слага още отгоре, вие ще се бъгват долу, бе, идиот. Абе, нали първо трябва да ги завършиш от едното място, бе. Кой е бабен, бе. Гледай, бе. А. Абе, мой. Окей. И сега пак дай първо Чакай. дай първо да сложим тест и по-деликатно. Какво правиш, бе? Чакай. Имам още по-добра Аз идея. през 2-3 ги слагам да е по... Имам още по-добра идея. Ти си луд. Извинете, това беше фир. Да, луд съм. Проблем имаш ли? Все пак ще не изстреля в космоса. Оле, човек, ако стакна всичко и той... Майко. Да, мене ще ме изстреля, тебе няма да изстреля изобщо по някаква причина. Виж сега ще ли правим. Правиш, бах ти. О, човек, ти ще е велико. Започва да лагва. Не ги пускай. Не, F. Чек, паднах на 5 FPS и се дигнах на 40 сега. Добре, не ги пускай. Няма. Не ги бутай. Фак! Нищо не стана, какво направи, бе? Стреснах се. Абе, идиот, мръсен, гаден. Нищо е, поне знаем, че работи. Работи, ако бях скочил, ще успа ма такова нагоре, ама ти, нали си Ама много... не беше свършено, ти ги бутна. Аз ги бутнах. Не, аз ги бутнах. Без да искам. Добре, вече трябва да знаем, че трябва да сме още по-деликатни, отколкото бяхме. Гледай, бе. Окей. Ето тук ги бъгна, бе. Тук ги пъгна. Фак! Чакай, бе, идиот, чупи. Айде, опай го сега. Оп. Аха. Колко сме бавни, брат, представи си. Добре, ти, значи чакай, аз искам да го направя. Ти Колко? просто стой далечко. Да, аз по-нагоре стоя. Фак! Гледайте го колко е малко по-раздалечени ги слагай, бе. По-раздалечени, бе. Споко е. Споко. Няма да гръмна, тото и да не мислиш, че гърми. Това е пиратка. Да. Ти сега трябва да съм още по-внимателен. О, фак. О, фак. О, фак. О, фак. Леко, бе. Много си... Спокойно. Не. Абе, така е по-добре, дой по пътището. О, фил. Добре. Фак. Леко, не дей слага там, ще мръдне. Казвам ти, не дей слага там. Мръдне, бе, те във Окей. ъглите. Добре, сега. Ако сега гръмне майна... Не дей слага повече, гръмне. Виждам. Това е пиратка. Леко, тук. Сохино. Стъп по средата. Скачи на платформата. Айде, не мога да... О, ти беше велико. Какво стана, бе, брат? Лагна. О, аз се връщам. Джек, мене по-надалече ма изстреля от тебе. Ти по-напред падна. Да. Тебе малката те изстрелва по-нависоко, обаче мене голямата ме изстрелва, пък тебе не те изстрелва изобщо. Да, Добре, имам още по-добра идея. този от качалка. Не, виж. Чакай.
Пак. Окей. Ту са преш, не видим. Се правя невидим. Не видим си? Ай на баша не съм невидим. Видяхте как са преш, не видим, бе. Къде съм аз? Ай, къде съм? Ета, не видим си. Чикс, ту са преш, не видим, бе. За да взривяваш TNT-то, да. Не. А не, бе. Хубаво е, ще шпинам лекция. Мляко. Искам да седиш по средата, защото да... Може ми, нали... Да ми казваш кога да ни слагам. Чай ще помогнем само с релсите. Защото му да стане опасно. Гледай! Много бъгаш релсите. Fuck! Fuck the police. Fuck the police. Fuck the police. Fuck the постелка. Виж. Чакай. Какво да гледам? Абе, няма да го правим по-голямо. Не, Няма да го- Не ги чипи. Абе, ще го строим 5 минути, айде да го направим тебе, майна. Споко е. Дай ще се оправя с строенето. Споко. Еми дай, добре, ще сложа клипа на пауза и после пак ще таковаме, защото той ще такова тук. Айде до после. Така, тук сме и сме почти готови с на Мартин. Нашата супер дупер яка с на Мартин постижението. Това е много деликатна процедура. Да, Леко да не пусне с колиската, че ще убия. Бе, поле е спокойно, бе, не са Ма какво спокойно ти си гледай, ти си на 5 метра от... на 5 санта от... Виж отгоре колиската. колко яко изглежда обаче. Да, това защото ти го казах аз. То не са си яко. Добре, сега внима. Не, махни ми се от лицето, ако обичаш. Аз ще ти кажа кога да дойдеш. Давай. Не, искам ти да сложиш последната количка. Да, я сложи я в някой ъгъл. О! О да сложа! О, майко! Да, кое ниво си? Виждам да ти падаш. И аз падам. Ай, къде си? Аз те виждам, аз отидох по-високо този път. Ета. Аз ми лагна, брат. Лагна ме, да. Беше готово. Ама Само- няма мързима го зареждам Абе, втори. дай да го пълним тук с TNT и да... Улита. Но то пък няма да гръмне. Ма какво те интересува? Какво те интерва? Сега ще го гръмна аз. Не бе, трябва да е по едно и също време цялото тинте да гръмне, това че е проблем. Нали, трябва да го накарам по едно и също време да гръмне цялото. Ми няма да гръмне това. Много го изкарам от това. Гръмна ли? Не. Къде си, ма? Ми изкарам от мапа. Да, бе. Сериозно ли, бе? Не бе, зареждаме просто отюх. Изкарам от мапа. Виж как усъвършенствам технологията, бе. Яйца. Яйца. Как ги хвърля? Ко правиш, бе? Ма тя яйца, бе. Яйца. Тига ми да слонес. Тига ми да слонес, бе. Благодаря, тапанар. Кокошки се майтят тука. Какви сте пилите, бе? Какви сте кокошки, бе? Сега самовзривя. Не Самовзриви се. искам. Самовзриви се. Стига, бе! Няма стига. Ти защото ме троваш. Да, един път, брат, да такова ми... Един път. Един път такова. Мяташ полшанки като тапанар. Навсякъде.
Ладно. Мисля си, че това ще ми повлияе. Да. Ау, fuck you! Стига бе, пача! Няма да стига. Ти защото мяташ пошенки като тъп. Колко пъти ти махнах ти такова пошенки, бе? Постоянно! Един-два пъти. Един-два пъти. 200-300 пъти някъде. Ти си авантюрист, трябва да си на адвенчър мод. Сериозно. Не знаеш, че не може да покажеш неща. Мога, ай на пас. Пътя. Добър питом. Това е толкова яко! Това е много яко между другото, с спида. Gotta go fast! О, да. Това е много бързо, бе, брат. Аз не ми дженерейта даже до някъде. На мен ми е тъпо. Ми, какво да правим, айде, кажи, айде, давай, какво да правим, брат? Новини. Централна емисия, викаш. Слави Трифнов. Помниш ли аз ти и Стилко как се опитахме да направим шоу на Слави Трифнов и той се О, сад верно. постоянно. Да, той е много сада, брат. Той Ицо ли се ка, Стилко ли се ка, педале. Абе, не ме интересува той лап, брат. Аз в момента пътувам между измерения тука. С спида. Gotta go fast. О, намерих ново село, брат. Браво. Аре да ги... Чек, стига ме Айде телепортираме. да ги взривяваме малко, искаш ли? Не. Искам да се строя моята красива постройка, където не знам къде отиде. Значи сега, дами и господа, в тази къща има чест и в него има... Кой? Има... Вибратор. Има 7 обсидиан, бахти логиката. Че да мога, на. Защото съм про и ще се крашна сервера. Така, се върнем след малко. Къде чаже? Така, тук сме. Много съм тъп! Да, виждам. Виждам, че се тъп, няма нужда да ми казваш. Дай пак, извиняй. То път сме двамата. Ме ще стаквам тук две. Ида. Две ли? Ти стаквай едната с другата. Ако ръце да... Не, ти другата стаквай. Ко правиш, бе? Много се зле. Ма, той път не бях аз! Аз бях брат на 5 метра бях от това нещо, бе. Добре, аз ще стаквам ето Добре. с Майко, не! Много се зле. Аз! Да, този път ти го направи. Значи аз Бях ще на стак... 5 км бях от тъпата кола, Аз ще бе. стаквам ето, ти ще стакваш и другата. Ху. Не се окаже, че стакваме една и съща. Чакай. Тайм. Ама аз ще стаквам и тая, бе. Аз лявата. Ей, тъ Или стаквам дясната, аз. добре, дясната. Аз дясната стаквам. Чакай, то за тебе кое е дясно? Ти стакваш лявата, аз стаквам дясната. Ху. Фак! Колко сме зле, брат. Не знаеш, че ще ни бъгне Майнкрафт, няма да може да се оправим. Няма, то ще гръмне във въздуха. Много се зле. Мале! Not responding! Майнкрафт генерейте, аз не. Майнкрафта му не се продава вече. Not responding! На тебе ли бе? На мен ми върса Правите. 143 FPS. То пак умря, брат. Самоубих се. На тебе с колко FPS ти вари? В момента с 40. На мен е с 125. Аз съм сигурно направо да ми върви с 40 за фрапса. Мяй, това да е от епизод, че не искам да ми става голям епизод. Ела тук тъпа си до мене да направим финалното интро и... И да. Ела тук до мене седни. F5. F5, ела до мене. Yes.
Трябва да си смениш скина много грозен. Ами, дано да ви харесва този малко скучен епизод. Да. И до нови срещи, то пак умра. Айде и аз долу с тебе. Към пътя към Ада. Чакай, И- снимай ма как правят 360, къде си? 360, аз умирам, брат. О, фак. Аз покясах. Дека си. Къде си, къде си, къде си, къде правиш Ето се, 360? телепортирах до се. Чай, гледай се. О, не Много се мога. зле, брат. Абе, така се прави 360, бе. А, не, аз не мога, брат. Чай, гледай сега. Не, чакай, чакай. Колко е зле! Виж сега, чакай. Да си. О, гледай сега. О, фак. Виж сега. Как си върти колата? Не е истина, добре. Това беше от епизода, дайте има коментирайте, абонирайте се и за Blue Gaming се абонирайте. и Аз съм Соник. чао, и чао, чао! Чай, чао. Strip Club.